въпреки желанието да гледаме напред, а не да ровим старите рани. Истините за комунистическия режим са живи в нашите спомени, в спомените на нашите родители, на обществото, а фактите не трябва да бъдат забравени. Фактите за репресии върху елита на българската нация. Фактите, че в Пиринският край нашите родители с милиция бяха принуждавани да забравят, че са българи. Фактите за онова национално предателство, извършено от Централния комитет на Българската комунистическа партия, когато единодушно гласуваха да подарим независимостта си и националния суверенитет на Съветския съюз. Други престъпления, които със сигурност историята ще посочи и ще оцени по достоинство, свързани с тоталитарния режим, могат да бъдат изброени, вие ги знаете. Когато в историята не само на България, но на много европейски държави, 20 век е белязан от идеологическо мотивирано политическо насилие, жертви на което в Европа има милиони. Разликата, че в Европа жертвите на това насилие се помнят и се почитат, докато у нас все още могат да се чуят призивите да забравят миналото. Стремежът на гражданите на Европа е да почитат тази памет, да почитат своята история във всичките нейни димензии и размери, в нейната цялост, за да може паметта на следващите поколения да знае, че свободата и демокрацията не просто трябва да се ползват. Те трябва да се защитават, включително и в тежки времена. Осмисленето на най-близката ни история е задължително условие, за да можем да приемем ценностите, върху които се гради нашето общество. Това осмислене е един от пътищата за постигане на независимост, на справедливост, на помирение, към които продължаваме да се стремим и днес. Благодарение на гражданското общество в България през последните години, усилията за осмислене на комунистическото минало дават своите конкретни резултати.